Добре дошли в 4-звездния Best Western Hotel Европа, който отвори врати през 2003 година. В центъра на София, само на 10 минути от сградата на парламента и оживените търговски улици, хотелът предлага 32 луксозни стаи и 10 апартамента. Подходящ е както за бизнес гости, така и за туристи. Удобното местоположение, луксозните стаи, стилно обзаведените ресторанти и барове правят Best Western Hotel Европа едно от най-предпочитаните места за настаняване и развлечение в София. Настаняването на гостите се извършва от квалифициран персонал, обучен, владеещ по 2 западни езика. Хотелът разполага със стаи за пушачи, непушачи, както и за инвалиди. Те са луксозно обзаведени, имат тераси, отварящи се прозорци и са оборудвани с мини-бар, 2 телефона с директна линия, кабелна и сателитна телевизия с над 60 програми, климатик, антиалергични завивки, сейф, халат, чехли, кани за топла вода с безплатен чай, кафе, CD уредби, бани с душ кабини и вани, паник бутон, сешуари. В цената на стаята са включени богата закуска на блок маса, високоскоростен безплатен безжичен интернет, безплатен подземен паркинг и ползване на басейн. Апартаментите, които са оборудвани с градени кухни, създават на гостите за дълъг период усещането, че са в собствения си дом. За ваше улеснение хотелът работи с всички видове кредитни карти. Хотелът също предлага химическо чистене, гладене, както и куриерски услуги и рум сервис. Ресторант Европа е с капацитет 120 места. Идеално място за официален обяд или вечеря, коктейли, семейни тържества, сватби или неформални срещи с приятели. Ние се гордеем с високото качество на нашето европейско меню, създадено от нашите експерти-готвачи. Използвайки най-качествените продукти, впечатляваща поредица от специалитети, всички много добре допълнени от изящно подбраната ни винена листа. Настроението на ресторант Европа се променя в различните части на деня. Релаксиращо за сутрешното кафе, делово по време на обяда и романтично вечерта, когато нощта се спуска над града. Best Western Hotel Европа разполага и с уникална градина с капацитет 200 места, където можете да опитате нашите специалитети, приготвени на барбекю от нашия майстор-готвач. А в горещите летни дни хотелът ви предлага и удоволствието да се потопите в релаксиращите води на басейна и джакузито, които са не само едно приятно удоволствие, но и една наслада след дългия работен ден. Плажът е отворен не само за гости на хотела, но и за външни клиенти.
Ние предлагаме и множество услуги, които ще помогнат да изглеждате добре. Фризьорският салон е напълно оборудван с най-модерна техника, като за вашето разкрасяване се грижат едни от най-добрите коафьори, маникюр-педикюристи и козметици. Ако имате болки или просто искате да релаксирате, не забравяйте да посетите нашия релакс център, където можете да получите богата гама от професионални масажи, а също така фотоепилации, както и присаждане и удължаване на коса. Хотелът разполага и с 2 фитнес центъра, напълно оборудвани за възстановяване на вашият спортен дух, където работят кадри доказани в спорта, предлагащи своите съвети според вашите нужди и възможности. Не забравяйте да релаксирате и в сауната, която се намира във фитнес център. Ако обичате бокс, ние ви предлагаме специални тренировки с професионален треньор и приятни часове с нашите тенис на маса инструктори. Хотелът се е погрижил и за вашите бизнес дела. Ние ви предлагаме напълно оборудван бизнес център, където можете да изпратите вашият имейл или факс, да сканирате или копирате документите си или да използвате услугите на нашите професионални преводачи. Ние сме се погрижили и за вашите бизнес срещи, семинари, конференции и презентации. Конферентната ни зала е с капацитет от 50 седящи места и предлага високоскоростен безжичен интернет, флипчарт, мултимедия, като безспорно предимство е дневната и светлина. След дългия ден е най-добре да се насладите на невероятната гледка, която се открива от терасата на нашия Sky Bar, където можете да опитате утоляващи жаждата коктейли и освежаващи напитки, приготвени от едни от най-добрите професионални бармани. Ако ви трябва кола, ние можем да ви предложим. Хотелът разполага с богат автопарк, който ще задоволи всичките ви нужди. Трансфери от летище-хотел-летище или посочена от вас дестинация. Предлагаме колите с шофьор, както и на рентакар принцип. В свободното ви време нашата травел агенция ще се погрижи за организирането на всякакъв тип екскурзии в страната и чужбина. Екипът от професионалисти, който работи в Best Western Hotel Европа, ви очаква.